Ти наистина нищо не разбираш, нали? Ти си мислиш, че нещо мога да разбереш за човешката душа. Какво е прошка за тебе? Какво е за тебе прошка? Пари, дето баба ти ги даде. Можеш ли ми ги дадеш? Назаем. Не. А? Какво каза? Коя ипотека си платила ти? Аз ти давам половината пари, майка ти казва, че тя дава, че тя плаща цялата ипотека. Точно така. А, така. Това си пълни глупости. Това са измишльотини пълни. Трябваше да тръгне на твоята кола. Това да се става.